В последния урок се научихме как да правим тип обект, който да представя нашите два обекта, подобни на Уинстън, и после да ги инициализираме с конструктори. Един тип обект няма нужда да бъде свързван със свойства. Може да бъде свързан и с функционалност. Помисли за света и всички типове обекти в него като нас, хората. Всички имаме височина и възраст, но имаме също неща, които обичаме да правим, като да спим, ядем, програмираме. И искаме да можем да свързваме тези функции с тези типове обекти. В тази програма, докъдето стигнахме последния път, имаме функция DrawInstant, която извикваме и за двата обекта Winston. Не би ли било хубаво, ако можехме просто да закачим това към типа обект на Winston? Можем. Лесно е. От нашия конструктор ще напишем Winston. главно w.prototype. Прототип е нова дума, която вероятно за първ път виждаш. Прототипът е това свойство на обект, към което можем да закачваме функции. И това ще означава, че всеки обект, който е инстанция на това, ще има тези функции в него. Така че можем да кажем точка прототайп и после точка, после името на функцията, значи казваме draw, равно на, после можем да отидем и да вземем нашия код от draw instant и можем да го преместим тук долу. Добре, това, което направихме, беше да закачим функция за рисуване към нашия Winston прототип. И това означава, че би трябвало да можем да извикаме дроу на всеки обект от типа на Winston. Тоест, би трябвало да можем да извикаме Draw при Winston Teen или Winston Adult. И когато имаме функция като тази, която можем да извикаме на обект, всъщност наричаме това метод. Така че сега може да ме чуеш да казва метод. Да кажем, че това е методът draw. Добре. Ще изтрием това и това, и ще видим дали можем да извикаме draw. Winston.draw. Добре, имаме грешка. Тази грешка, която се показва тук, където пише Winston Object, не е дефиниран. Преди подавахме този аргумент на draw Winston, което беше обектът Winston. Но сега вече не го подаваме. Можем да променим това, като го подадем и после да видим какво бихме подали тук. Трябва да подаваме у инстантин, Това проработи, но това също изглежда доста глупаво. Извиквам дрол на самия обект. Не би трябвало да има нужда също да подавам обекта. Това изглежда излишно. И това е вярно. Не би трябвало да ни се налага да правим това. Затова нека изтрием това тук и нека помислим. Ако сме вътре в този обект, какво бихме могли да използваме, за да достъпим свойствата на обекта? Може да погледнеш нагоре към нашия конструктор и да си спомниш онази специална ключова дума dis и да си кажеш да. Какво ще стане, ако променим това на dis? Тогава промениме winst object на dis. Понеже в момента сме вътре в този обект, тази функция се определя според обекта. Това dis ще се отнася към този текущ обект. По този начин можем просто да кажем dis и ще имаме достъп до всички свойства на текущия обект. И това напълно работи. Не е ли готино? И тогава можем да кажем winstonadult.draw. Готово. И ще имам достъп до свойствата на Winston Adult, защото това е обектът, през който го извикваме. И това е готиното в тази ключова дума дис, макар че може понякога да бъде прекалено объркваща за казване. Това беше забавно. Нека добавим друг метод. Какво друго може да прави Уинстън? Може би ще говори тогава ще направим winston.prototype.talk. Така, можем да закачим толкова методи към прототипа, колкото искаме. Тогава ще кажем Аз съм Winston. И после просто ще кажем this.x плюс 20 и this.y плюс 150. И после нищо не се случи. Но това е защото все още не съм извъкал функцията. Нека накараме тинейджера да говори. Уинстън, тин, точка през цялото време. Аз съм Уинстън. Готово. И после Уинстън, точка Готово. Сега имаме този тип обект Уинстън, който има свойства никнейм, H, XY, има функционалност, поведение, методи, които се държат различно в зависимост от свойствата. И можем да създаваме толкова инстанции на Уинстън, колкото поискаме и да извикваме който иде от тези методи. Много готино, нали? Този урок е локализиран на български от Сдружение Образование без раници с помощта на Фундация Америка за България, Skyscanner, Graffiti Studio и помощта на доброволци.